адрес на господин Енчо Енчев, заместник кмет по образование и култура на община Русе. Красивата кошница с цветя е от кмета на община Русе, господин Пенчо Милков. Уважаема госпожо Куцарова, заповядайте един прекрасен букет и от мен. Кошницата от кмета. Много мили. Ние с община Русе чудесно, много хармонично, така както и помежду си контактуваме. Още веднъж гореща благодарност. Благодаря. Сърдечно ви благодаря, че за поредна година, мисля, че за трета поредна година, и аз съм поканен да взема участие в концерта, който вие като неуморен организатор организирате. Благодаря ви, че продължавате традицията на единство чрез култура. Този концерт не е просто празник, а послание, че когато споделяме своите традиции, ставаме по-богати като общност. Русе е град на толерантността, а това събитие е истинско доказателство за нашето единство в многообразието. Позволете ми сега, както преди малко представихте, да ви представя поздравителния адрес от името на кмета на нашия град, господин Пенчо Милков. До госпожа Румяна Куцарова, председател на управителния съвет на Фондация Етническа хармония. Уважаема госпожо Куцарова, искам да ви поздравя от сърце за организирането на поредното издание на концерта "Да празнуваме заедно". Едно толкова значимо и въздействащо събитие, което е не просто празник на музиката, но и свидетелство за силата на изкуството да обединява различни общности. Вашата отдаденост за насърчаване на разбирателството, уважението и единството между различните култури предизвиква възхищение. Като обединявате изпълнители и публика от различни среди, вие почитате уникалното богатство на нашето общество. Това не е малко в днешния свят, където необходимостта от приобщаване и взаимоуважение е по-належаща от всякога. Музиката отеква в сърцата на всички присъстващи, изплитайки симфония от надежда, любов и хармония. С концерта вие показвате, че когато хората се съберат, за да ценят и празнуват взаимно културите си, бариерите се разпадат и се изграждат мостове на приятелството. Пожелавам ви успех във всичките ви начинания и бъдеще, изпълнено с още много вдъхновяващи инициативи. На добър час, с уважение, Пенчо Милков, кмет на Русе. Аз благодаря. Много мило написано, искрено. Още веднъж благодарно за чудесните думи от кмета. Винаги сме много благодарни и много добре контактуваме, много добри връзки имаме в реализация на успешни проекти. Сега